Театър Пан е готов да ви поведе на едно невероятно приключение из необятните дебри на африканската джунгла. Хайде, приготвяйте се за най-незабравимото сафари из земите на Танзания, Етиопия, Занзибар, Ангола, Конго, Уганда, Камерун, Судан и още много други африкански държави. Ще попитате как? Това е много далеч. Ще ви отговорим. За приказния свят разстояние няма. Само затворете очи и започвайте да си представяте как ще се запознаете с най-екзотичните същества, как ще участвате в акцията по спасяването на един самотен хипопотам, как ще се срещнете с принцесата на водите, човекът мамба и лъжливият юнак. Ще чуете звуците на една странна свирка, която може да говори с човешки глас, и ще посетите градът, от който никога никой не се е връщал. Всичко това очаквайте в най-скоро време. Африка ви зове. Не вярвате ли? Тогава чуйте малки откъси от най-новата продукция на Театър Пан. Продукция, в която ще бъде горещо, огнено и завладяващо. Оле! Ого, много съм гладен. А тук, право, много съм гладен. Направо, колко много съм гладен. А тук има вкусна храна. Спомням си пътеката. Да, това е пътеката. Но какво е това? Я да се понапъна малко и да го съборя. Хайде! Хайде! Още малко ще се понапъна, така. Убавичко ще се понапъна аз. Хайде пък. Готово. Сега. Така сладко ще си хапне Хуго. Ама много сладко. Хуго успял да събори оградата, която пазела оризищата, и с радост се отправил към вкусната храна. Нахранил се до насита и доволен се върнал обратно в лагуната, за да поспи. Охо! Ай, хубавичко си похапнах! Оле, колко бяха вкусни те с листа! И те зранца сега. На Хуго много му се спи. Много му се спи на Хуго. Ангола се намира в югозападната част на Африка. Земя богата на скъпоценни диаманти, злато и нефт, но с много бедно население. Нейното име идва от думата Ангола, която на местния език банту означава титла на владетел. Именно за един такъв Нгола и неговия браснар, който не умеел да пази тайни, е приказката, която долита от земите на Ангола. Абу Наваси бил известен
из цяла източна Африка, защото бил много умен, хитър, но и справедлив. Бил любимец на султана на Занзибар и често го съветвал при разрешаването на спорове и проблеми. Харесвали го и хората, на които помагал, но той често обичал да се шегува с глупците и егоистите. Легендите за него се разказвали сред всички племена и народи, които и до днес говорят на езика суахили. Етиопия е една от най-старите държави в Африка. В нейните земи са открити останки от най-ранните, даже от първите хора на земята въобще. От тук извира синият Нил, който след това дава началото на най-дългата река в целия свят. Народът на Етиопия има дълго минало, а приказките, които разказва, са от прастари времена и затова са пълни с много мъдрост и справедливост. Ето една такава приказка, долетяла от прастарите времена на Етиопия.